Здравейте, приятели! Вече е месец декември, последният месец на 2015 година. Как бързо минава времето! Не можем да го спрем. Дори не можем да го забавим. Единственият начин да властваме над него е да го направим по-интересно за нас. За времето можем само да говорим, да го дефинираме, да го анализираме, да го отрупваме с укори или с похвали. Но истината е, дами и господа, че времето можем да го направим по-интересно и по-забавно за самите нас. Ето защо следващите 30 минути останете пред малкият екран, за да се забавляваме заедно с хубавите стари градски песни. Какво предстои? Сега сами ще разберете в следващият кратък видеоанонс. Днес Песни за душата ще започне с песен от репертуара на формация за градски песни Ноктюрно към община Дупница. Избраната творба е с заглавие «Има, има любов». Веднага след нея очаквайте представянето на групата за стари градски песни «Златна есен» към Народно читалище Доростол, 1870, град Силистра. Песните, които ще чуем в изпълнение на този състав, са две – «За старата любов» и «Любовта си отиде». Днес в «Песни за душата» телевизионна изява ще имат и дамите от вокална група «Водолей» към Народно читалище «Развитие 1882», град Симеоновград, с песните «Горбечия» и «Канят ме мамо». Телевизионно време този път ще отделим и за госпожа Сабина Георгиева от Търговище и нейната песен «Ой, ти бе кярино». Накрая ще завършим с красноречив жест към царицата на чувствата – любовта. «Шапка ти свалям, любов» пее групата за стари градски песни «Средногорски славей» при Народно читалище «Напредък» 1869, град Пирдоп. Днес ще започнем с песен, която ще ни даде не само кураж, но ще бъде и трамплин за любовни въжделения. Има любов, това е стара история, но на сърце е написана тя. Има любов, това е вярна история, що забира се ноте под написата на небото сами. Има любов, това е стара история, с много сълзи и сън. Не написано тя. Има любов, то е вярна история, що събира в едно препознати сърца, да не бъде забри. Аз си знам да вярвам, че има любов, че има дъга и копнеш, че не мога без теб, че не мога без теб. Аз искам да вярвам, че има любов, че има тъга и копнеш,
не мога без теб, че не мога без теб. Има, има любов, то е стара история, с много сълзи и страх е написана тя. Има, има любов, то е вярна история, що събира в едно препознати сърца, да не бъдем сами. Що събира в едно препознати сърца, да не бъдем сами. След песента на дамите и господата от група Ноктюрно, сега е време да включим в нашето предаване и представителите на група Златна есен. Те са от Силистра и ще продължат темата за любовта със своите две песни. За старата любов и любовта си отиде. Среща във Велико Търново. За първи път ли този състав участва на Великотърновска сцена? Да, за първи път участваме. Получихме персонална покана с името на състава и решихме да уважим този голям форум. И ето ни тук, вече със сребърния медал. Доволни ли сте? Ами да кажат всички заедно, аз съм доволен лично. Мисля, че и публиката е доволна, така по реакцията съдя, че всичко беше наред. Вие отговаряте за репертуара. Той как се сформира? Да. За репертуара, ами значи репертуара на групата с, от различните години, в които са работили, някои песни остават за дълго време, някои песни малко по-за кратко време. Просто което легне добре на състава и добре се приема и от публиката, остава по-дълго. Други песни, малко по-за кратко и така. Опитваме се да обновяваме. Сега след този участие, аз лично имам намерение няколко 3-4 нови песни до края на творческия сезон да разучим с тях и така прибавени към старите да имаме по-голям избор. И от към настроение, от към тоналност, от към текстова тематика и т.н. Ние сме силно развълнувани в този момент, но
Ние сме най-важното, че поласкани от специалната покана на Балкан фолка. Защото с това нещо ние разбираме, че нашата слава се носи не само в Силистра и окръга, а в цяла България. И това, този адресант специално до тези пчелички тук, които виждате вие, сме силно поласкани. Но аз най-важното благодаря на всички колежки, които не се притесниха, нямаше в тях никакво смущение, с радост и сила изпълниха поставената задача от диригента на колектива, за което им благодаря от сърце.
За да се превърне днешният ни брой в едно истинско надпяване, ни трябват още песни. И колкото повече, толкова по-добре. Затова продължаваме с още хубави песни. Тях избрахме от репертуара на вокална група «Водолей» от град Симеоновград. Аранжиментът на песните, които ще чуем сега, е на Руси Стайков. Да носи върнеш жив и здрав.
сега е време да чуем и песента «Ой ти, бекярино». Тя е по текст на Асен Разцветников и по музика на Михаил Тодоров. А изпълнението е на една много уважавана от нашият екип изпълнителка Сабина Георгиева от град Търговище. Завършим днешното предаване, дами и господа, така както започнахме, с песен за любовта. Шапка ти свалям, любов. Препоръчвам ви да чуете тази песен, а от мен и екипа на предаването, довиждане до следващата седмица. Срещна първата радост.
първата радост. Песен за душа.